Значи сега ще проверим един тест за дълбочина с гарята AC150 и металодетектор Пират. Това е дупката. Първата дупка е на дълбочина см, втората дупка е на дълбочина 23 см и третата дупка е на 33 см. Първо ще тестваме металодетектора гарата. Така. Пускаме апарата, чувствителността му е нагласена на макс. Сложен е в режим на дискриминация, не е на ал метал. Ето, минавам. Няма сигнали в дупката. Значи това е на 13 см. Това е в режим на дискриминация. Опитва се да хване много ви. Сега ще го сложа в режим на ал метал. В режим на дискриминация на ал метал. В режим на дискриминация въобще не го фаща този сигнал. Опитва се да го хване, но не може. Я сложи на долната дупка. Ще пробваме сега на режим ал метал. Да, сам ще скриеш дупка. На 23 см не може да го хване на ал метал. Няма сигнал. Спирам. Ето, пускаме металодетектор Пират. Няма сигнал в дупката. Няма сигнал. Това е на 13 см. Това е на дълбочина 13 см в режим на дискриминация. Да е на долното. Местим монетата на дупка 23 см. Местим монетата на дупка 32 см. Дава сигнал. Изкарай монетата. Няма сигнал. Сложи монетата пак. Не, дай на долната дупка. Айде. 32 см. Не, 20. Сложи на 32 това е. Те видяха, там са фаща силен ясен сигнал. Има сигнал. Сега ще проверим пак с гарата. Вземи този апарат вече да снимаш, да мога да... Виждаш се. Така, пускаме апарата. Чувствителността му е до край. В момента е сложен на ал метал. Ето на ал метал. Монетата
Дупката е сложена на 32 см. На Алметал няма никой. Слагам на 23 см. Пак няма никой на Алметал. Така ще работи ли? Е, само въздушно. Ето на 13 см дупка. На Алметал. Перфектно. Така. Минавам в режим на дискриминация. Ето. В режим на дискриминация на 13 см не може да фане едно левче. Фабрични банги!